Сега насочваме внимание към нещо съвсем ново. Вчера беше направена първата операция с един апарат съвсем ново поколение за оперативно лечение на катаракта. Искахме първи да ви разкажем за този нов метод. Доктор Димитър Тасков вече е тук. Вие сте очен хирург. Здравейте и добре дошли при нас. Добър ден на вас и на зрителите на Зелената линейка. Ще представя с няколко думи новостите в очната хирургия. Искам веднага да заявя, че метода, по който се работи, всъщност не е нов. Той се прилага... Метода не е нов, но става въпрос за един съвсем нов апарат, който преди месец някъде беше премиерата му в Европейския съюз изобщо. Да. Премиерата на тази нова техника, система, бих казал, не само апарат, беше на конгреса в Амстердам по катарактна и рефрактивна хирургия в началото на месец октомври. До момента знам, че в Европа има инсталирани 14 такива апарати. И един от тях вече 15-тия е при нас в Пловдив. Вие вчера направихте първата операция с този апарат. В сряда имаме съвсем ексклузивни кадри, дошли в последният момент. Можем да ги видим след малко. В сряда направихме първите 6 операции с този апарат. Разбира се, тези операции, това е апарата, който се вижда на кадрите. Разбира се, тези операции няма как да станат без предварително обучение, така че целият екип на нашата болница беше обучен за работа с този апарат. С какво той е по-различен от другите апарати? Веднага ще споделя. И на операциите присъстваха инженери от Италия специално, които са обучени да работят с този апарат. С какво е по-различен апарата? Казах, че техниката е от преди около 20 години. Аз мисля, че съм един от пионерите на въвеждане на тази техника в България. Как се казва тази техника? Тази техника се нарича факоемулсификация. Факоемулсификация, точно така. Факус на гръцки знаци леща, емулсификация. Всеки разбира, че леща трябва да стане на емулсия, да се изтегли от окото. Това е най-съвременният метод за лечение на перде на окото. Точно така. Предимството на този метод е, че може да се осъществи операция безкръвна, т.е. по време на която не изтича една капка кръв и накрая тя е безшевна. Операцията се извършва през много малък разрез. И трябва 7-8 минути, май. Толкова. Даже и по-малко по някой път. Тази операция и предимствата на новия апарат са няколко. Същността на метода е с ултразвук да се раздроби лещата вътре в окото, да се направи на емулсия и да се измучи от очната ябълка. Първото голямо предимство на апарата е, че системата, която вкарва течност в очната ябълка, трябва да има едно балансирано вкарване и аспириране на тази течност. По време на операцията. По време на операцията не е гравитачна. До сега всички апарати бяха на принципа на гравитацията. Течността влизаше в зависимост от височината на бутилката. Ако тя е по-високо, по-голямо количество, ако е по-ниско, по-малко количество. Тук ние задаваме предварително налягане нормално за очната ябълка и то не се променя по време на цялата операция. Това е много важно за успешната операция. Изключително важно, защото има случаи по време на самата операция високото или много ниското налягане или разликата между много високото и много ниското налягане да увредят някои очни структури. Това е първото голямо предимство на този апарат. Освен това, тук ултразвука, който е физичен елемент и който неминуемо помага за разбиването на лещата, но той има и някои странични увреждащи тъканите действия. Този ултразвук е минимализиран. Той е изключително нежен, лек и това се постига. Ето в момента на телевизора виждам един нов наконечник, който е вълнообразен, 2 пъти извит и по този начин триенето и механичните въздействия в очната ябълка са изключително минимални. И последното голямо предимство, акцентирам така само на предимствата, е, че имплантацията на вътреочната леща, защото същността на операцията е освен отстраняване на пердето и т.е. помътнената вече стара леща, имплантиране на нова, с която ние трябва да гледаме добре. Имплантацията на новата леща се извършва автоматизирано с една система, наречена AutoCert, и тази система... От този апарат? От този апарат. До сега, значи, принципно ние инжектирахме лещата с ръка. Да? И ръката на хирурга беше критерия за добра имплантация. Сега в момента с тази система, с натискане на педал,
Лещата се инжектира автоматизирано. Това, което виждаме сега в момента, е края на операцията. И това беше реалното време в общи линии за извършване на една от тези 6 операции, за които аз споменах. Много ви благодаря за това видео, което ни предоставихте буквално в последните минути. Нека да кажем, а предполагам и зрителите ги вълнуват, вие може също да задавате въпроси. Златин има готовност да подаде всеки един въпрос, който се появи. Всички пациенти ли са показани за тази операция? Къде се намира този апарат всъщност? Вече около 17-18 години аз работя в частни болници. Това е болница Луксор в град Пловдив, а също така и в болница Доктор Таско в град Търговище. Този апарат конкретно се намира в Пловдив, много скоро ще го има и в Търговище. Да ви попитам, поема ли здравната каса операцията с този апарат? Всички пациенти, които имат нужда от операция на катаракта, могат да бъдат лекувани в тези болници, независимо за частни по здравна каса, с направление, като се ползват абсолютно всички предимства, които касата дава и са равностойно приети, както в частните, така и в държавните болници. Пациента не заплаща нищо. Не заплаща пациент. Как стои сега въпроса с лещата? Знам, че преди касата поемаше от най-евтините лещи. До някаква стойност. И до момента, и преди, и в настоящия момент, касата не поема стойността на лещата. Изобщо не поема нищо. Касата заплаща операцията. И пациента доплаща така наречените скъпоструващи консумативи. Това са леща, вискосубстанции и някои други скъпоструващи елементи на операцията, като консумативи, не като дейности. Дейността за самата операция е поета. Безплатна за пациента. Вече има възможност за едни много високотехнологични и добри операции за перде на окото. Благодаря ви, че бяхте наш гост. И аз благодаря. Ние продължаваме още малко. Първи бяхме ние. Първи дойдохме при вас. Решихме проблемите ви. Повикайте лекарите на зелената линейка. Напълно безплатно. Независимо от къде сте, проверете здравето си. Само БНТ 1 и Денят отблизо ви дават тази възможност.